Обичаната певица с неповторимия глас Милка Андреева има в своя репертуар стотици народни песни. Много от тях са автентични от Странджанската фолклорна област и са предавани през годините от поколение на поколение. За да се запази това национално богатство, в Бургас се организира първото издание на фолклорния конкурс с песните на Милка Андреева. Тази идея отдавна беше замислена от моя съпруг, но тъй като вече той е на оня свят и аз продължавам неговото дело. Веднъж това се случи миналата година. Аз бях в Добричинто в музикалното училище. И там изнесах един открит урок, така да се каже. Запознай ги децата с моето творчество и ми зададаха въпрос. Какво смятате да правите за в бъдеще? И аз отговорих, всичко вече съм направила, но не съм направила с песните, конкурса с песните на Милка Андреева. Ето, винаги има какво да се прави. И тогава те възкликнаха и казват, ние ще го направим тук, в нашето училище. Песните на Милка Андреева ще огласят двора на училище Добри Чинтулов в Бургас през целия ден на 25 юни. Авторитетно жури ще избере най-добрите участници, а от 18.30 часа ще започне гала-концерт на най-гласовитите певци. Един от тях ще получи и специалната награда на телевизия СКАТ – клип на песен по негов избор. Добре дошли са всички приятели на автентичната българска народна музика!